Привет! Това е Софийския храм. Носиш името на посветен на Николай Софийски или Янински, както се води, който е новомъченик за вярата и е роден в българския средновековен град Яна, днес прекръстен по-гръцки на Янина или по-точно на новогръцки Димотики Йоанина. В съседство има малък параклис на мястото, на което мощите му са изгорени на 17 май 1555 година. И адреса на храма е в столичния известен квартал Южбунар, на улица Цар Симеон 125. Защо толкова е важен този храм, както катедралния Свети Крал или Света Неделя, и също така останалите посветени на други мъченици, свързани с българската история. Николай Софийски вече, той преди нищо, че е родом от Яна, е един от 9-мата така наречени софийски мъченици за вярата. Според житието му, което е най-обемното в старобългарската литература, е написано от Матей Граматик, той е убит с камъни и после трупът му е изгорен и е обявен за новомъченик от софийската митрополит по това време Яков, който свикал нарочен събор за прослава на мъченичеството на Николай, като е приложил мощите му в кивота до тези на светия български крал Милутин. Българската средновековна Яна е известна с още двама и не само новомъченици. Това са Йоан Янински, който е съвременник на Николай Софийски, и Георги Янински от 19 век.